с надежда за нещо по-добро. Така ли ще бъде и в Черноморец, господин Чиликов? Какво ви вдъхва в първото занимание на отбора? Надяваме се да е за добро. Крайна сметка, затова сме тук да се опитаме да направим всичко възможно. Както казах и преди няколко дена, целта е ясна. В момента сме още в зародиша на селекция, на изграждане на нашото на състав, на стил. Но това са момчета, които и така горе да опознават групата голяма част. Се надявам бързо така да вникнем. Почваме наистина 2-3 дена по-рано от другите седмица. Надявам се така да имаме времето да сме окей за началото. Ще се наложи ли изцяло нов отбор да градите или ще се опрете и на старите играчи, които няколко сезона вече са в Черноморец? Някои от тях ще останат естествено и не може да се променим всичко, но ще има и нови. Виждате, че така част от футболисти наши, които са минали през нашата школа, които са играят в професионален футбол, са тук. Ще има така и още един-двама. И това ще приключи. Мислите ли, че е възможна мисията влизане в професионалния футбол? Мисля, естествено, за да съм тук и да се върна, мисля. Въпросът е, върда от този въпрос, искам да минат 3-4 контроли, да придобият някаква реална представа за състоянието на отбора и състоянието и на другите. А успяхте ли вече долу-горе да се запознаете с обстановката в Черноморец? Има ли нещо, което ви притеснява? Не, за момента не има притеснява. Естествено, сигурно има къде да се надгражда, но в момента всичко е окей. За това ниво, виждате и ви самите терена ниво А група, старае се хората и ние се стараем да е така приятна обстановката, дори да сме В група, да сме поне на едно ниво в организацията като Б. Подредена ли е програмата? Програмата? Програмата, подредена ли е като контроли са ПЕ? Да, контролите са обявени, са точно на ниво извържа, в сайта ги има, но те са отбори от В група, втори отбор на някой и с най-висок, като говорим, като ниво, Сузопо. Но контролите така ще ми стане ясно за какво става въпрос. Каква е философията на Георги Чиликов? Агресия от първата до последна минута, може би? Да, абсолютно. Ще покажем един стил, който аз искам. Докъде ще се получи, вече времето ще покаже. Не ви ли притеснява факта, че с тази агресия най-вече може някой да се откажат от футболистите, да гонят професионалния футбол? Това си е техен проблем. Какво означава съответствие за това да растат нагоре и да вървят нагоре, който, аз го казах за обиканията, който не може и не иска, просто затварят вратата, както така, от външната страна. В крайна сметка, никой не е длъжен да търпи такива футболисти. Футболисти тук трябва да дадат максимално от себе си. И аз в това число, и всички да сме едно цяло, иначе няма как да се получи.